Добро утро. Днес ни очаква слънчево, но ветровито време. Минималните температури тази сутрин са между 6 и 11 градуса. През деня ще духа умерен, временно силен вятър от запад-северозапад. С него ще нахлува студен въздух и максималните температури ще са предимно между 16 и 21 градуса. След обяд на централните райони от Южна България ще превали и слаб дъжд. Умерен до силен ще бъде вятърът и на морския бряг. Максималните температури там ще са между 19 и 23 градуса, близки до температурата на морската вода. Вълнението на морето ще бъде около 2 бала. Над планините облачността ще е променлива, след обяд на трудопите по-често значителна и на места там ще превали слаб дъжд. Времето ще е ветровито, ще духа умерен и силен вятър от запад-северозапад. Доста хладно за края на лятото ще бъде и днес на Балканите. В отделни райони, главно в северната половина от полуострова, ще превали дъжд. До петък у нас ще се задържи хладно за втората половина на месец септември. Облачността често ще е значителна, на места с валежи от дъжд, но предимно слаби. А в събота ще бъде предимно слънчево, вятърът ще е от юг и с него ще се затопли. Такава е прогнозата за времето. Останете с денят започва.